Здравейте, приятели! Отдавна не съм снимала клип, защото бях на Испания цялото лято. Мама ме взе, тя там работи, изработва броколи. Да, прави много неща там, изработва. И тя ме взе и на 15 септември се прибрах. И да, но сега ще видите клипове от мен. Не знам, затова има много домашни, така че не таковете, защото не качвам клипове, защото съм на училище, има много домашни и да започваме. Затова не можах, извинете. Да преминаваме към темата. Темата ще е What's your iPhone, какво има на моят телефон нека да започваме. Ето това е моят телефон. Ако сте разбрали заглавието, това е моят телефон. И така се отваря. Има парола, ако дам натам, затова ще готово, отключи го с паролата. Значи, имам приложенията. Не съм си правила папки, но имам скришни неща. Това са съобщения, това е някакво дадено, това са моите съобщения, това е някакво дадено нещо с iPhone-а. iPhone-а ми е испански, разбира се. Нов ми е. Това са снимките, можете да се уверите, че това е моят телефон. Имам снимки. Само, че тук баба се снима, защото моят телефон снима много хубаво и я качих. И я изпратих на баба, за да си я качи във Фейсбук. Тя си има Фейсбук. Камерата отбелязва, пише да си отбелезиш нещо. Времето не го ползвам. Календара също. Тук пише Search Music. Това е. Така съм си го направила, никой да не ми пипа мюзикалите. Да. Това са напомняния. Не го ползвам, но задавам си записки тук. Часовника също. Добре, както виждате. Да. Значи, часовникът не го ползвам. Това Сторе съм си направила като такова за игри, защото братовчет ми пипа много телефона и качва много такива голями игри, които... А това е запис. Не знам защо ми е. Това е Maps. Видеа направя с това. И това е Game. Кентер на испански означава безплатно. Да. Тук мога да си сваля, да игра безплатно игри, които пожелая на ето това приложение. Гамес Кентер е безплатно. Books. И затова виждате, че имам 3 свалени неща. Значи, аз не свалям толкова много игри, защото мога да си игра безплатно. Да, това е бук. Може да четеш книги и... Да. Това е да си измериш пулса на сърцето. Не го ползвам. Това е пасбук. Това не знам какво, още не съм го изпробвала, но нека да проверим. Това е някакво приложение, което и аз не знам, но все още ще го разуча. Можете да влезете тук. Така ще ви покажа тук. Тук натискаш и си измериш паметта. Тук по същия начин пише как се казваш. Да. Това са ми настройките. Отидохме на ремонт, за да ми го направят на български. Тук не ме безпокойте за вечерта. Този телефон има много хубави неща. Купих си го за 1900 евро. Да. Фейсбук страницата ми ще ви я посна. Ще посна и Твитера ми. Ще го видите. Можете да видите. Тези 3 игри. Това е една такава. Сега ще ви покажа какво прави тази игра. Гледайте сега. 3 плюс 7. 3 плюс... Не, ето казвам ви. Например, ето, аз го направих нарочно. Ако сгрешите, нали, например, ето това. Да, ето така е. Ето, например, да сгрешите и ве връщат пак на ново ниво. Чил съм си. То така. Значи, тук са ми телефон, имейл, сафари, музика. Имам свалени музики. Можете да видите. Ето. Значи. Това е някаква папка. For there. Контакти.
Стегнания типс. Добре, да. Предна стъп са. Паузи си го връщайте. Fuck it time. Това е нещо за... Не знам за какво е това. Не знам.